Гласуването е един от основните стълбове на демокрацията. То позволява на гражданите да изразят своята воля и да участват активно в управлението на страната. В настоящата презентация ще разгледаме защо е важно всички поколения в България да гласуват за народни представители и евродепутати. Значимост на гласуването в демократичните процеси. Гласуването е основен механизъм, чрез който гражданите избират своите представители в различни органи на властта. Този процес осигурява легитимност на управляващите органи. Гарантира, че политиките и законите отразяват волята на народа. Насърчава отговорността и отчетността на избраните представители. Как гласуването влияе на бъдещето на страната и на Европейския съюз? Гласуването има дългосрочни последици както за националната политика, така и за ролята на България в Европейския съюз. На национално ниво, избраните народни представители създават закони и политики, които оформят ежедневието на гражданите, икономическото развитие и социалната структура на страната. На европейско ниво, евродепутатите представляват интересите на България в Европейския парламент. Те участват в изработването на политики и закони, които влияят на целия Европейски съюз, включително България. Исторически контекст на демократичните избори в България. Гласуването като форма на демократично участие има дълга и значима история в България. След освобождението от османско владичество през 1878 година, България започва своя път към изграждане на модерна демократична държава. Търновската конституция, 1879 година, първата конституция на България, която установява принципите на демократично управление и правото на гражданите да избират свои представители. Избори по време на царство България. В периода на царство България, 1908-1946, се провеждат редица избори, които допринасят за развитието на политическата култура и институциите в страната. Народна република България, 1946-1989, в този период изборите са контролирани от Комунистическата партия и не отразяват истинския демократичен процес. Важни моменти в изборната история на България. След 1989 година и падането на комунистическия режим, България се насочва към демократични промени и свободни избори. Първите свободни избори, 1990 година, първите многопартийни избори след 1989 година, които бележат началото на демократичния преход. На тези избори се избира Великото народно събрание, което приема нова конституция през 1991 година. Присъединяване към Европейския съюз. 2007 година, след присъединяването си към ЕС, България започва да участва и в изборите за Европейски парламент. Това предоставя нова платформа за влияние върху европейската политика. Избори през последните години. Изборите през последните години се характеризират с нарастваща политическа активност и разнообразие от политически партии. Расте значимостта на гражданското общество и различни граждански инициативи. Ролята на народните представители в законодателната власт. Народните представители са основни фигури в законодателната власт на България. Те имат следните ключови роли. Създаване и приемане на закони. Народните представители предлагат, обсъждат и приемат закони, които регулират различни аспекти на обществения живот. Одобряване на бюджета. Те одобряват държавния бюджет, който определя разходите за образование, здравеопазване, инфраструктура и други обществени сектори. Контрол над изпълнителната власт. Народното събрание осъществява контрол над правителството и другите държавни институции, като осигурява прозрачност и отчетност. Как решенията на парламента влияят на ежедневния живот? Решенията на парламента оказват пряко въздействие върху всекидневието на гражданите. Ето някои примери. Социални политики, закони, свързани с социалната защита, пенсиите и социалните помощи, които осигуряват подкрепа за уязвимите групи в обществото. Здравеопазване, регулации и реформи в здравеопазването, които подобряват достъпа до медицински услуги и качеството на здравеопазването. Образование, закони, касаещи финансирането и управлението на образователната система, които осигуряват качествено образование за всички граждани. Икономика и труд, политики, насочени към икономическия растеж, създаване на работни места и защита на трудовите права. Примери за значими закони и реформи. Закон за защита от домашно насилие, законодателни мерки, които предвиждат защита и подкрепа за жертвите на домашно насилие. Закон за предучилищното и училищното образование, реформи, които подобряват качеството на образованието и адаптират системата към съвременните нужди. Антикорупционни мерки, закони и институции, насочени към борба с корупцията и укрепване на доверието в публичните институции. Ролята на евродепутатите в Европейския парламент. Евродепутатите представляват България в Европейския парламент, който е един от основните органи на Европейския съюз. Техните ключови роли включват: законотворчество. Евродепутатите участват в създаването и приемането на закони, които важат за всички страни членки на ЕС.
Бюджетен контрол. Те имат право да одобряват и контролират бюджета на ЕС, който финансира различни програми и проекти в цяла Европа. Наблюдение и контрол. Евродепутатите осъществяват контрол над дейността на Европейската комисия и другите институции на ЕС, осигурявайки прозрачност и отчетност. Как решенията на Европейския парламент влияят на България? Решенията на Европейския парламент имат значително въздействие върху България в различни области. Финансови средства и субсидии. България получава значителни финансови средства от европейските фондове за развитие на инфраструктурата, селското стопанство, образованието и иновациите. Регулации и стандарти. Европейският парламент въвежда регулации, които целят защита на потребителите, околната среда и подобряване на трудовите условия. Свобода на движение. Решенията на Европейския парламент подкрепят свободното движение на хора, стоки, услуги и капитали, което улеснява пътуванията, работата и бизнеса в ЕС. Примери за значими европейски политики и програми. Кохезионна политика. Финансови средства, насочени към намаляване на икономическите и социалните различия между регионите в ЕС, като подкрепят проекти за регионално развитие в България. Еразъм Плюс – програма за обмен на студенти и младежи, която предоставя възможности за образование и обучение в различни страни от ЕС. Зелената сделка – политика, насочена към справяне с климатичните промени и стимулиране на устойчивото развитие, която подкрепя проекти за възобновяема енергия и опазване на околната среда в България. Младите хора като бъдеще на нацията. Младите хора играят ключова роля в изграждането на бъдещето на България. Те са носителите на нови идеи, енергия и ентусиазъм, които могат да доведат до значими промени в обществото. Включването на младите хора в политическите процеси е от съществено значение за дългосрочно развитие. Младите поколения ще наследят решенията, взети днес, и затова тяхното мнение трябва да бъде отчетено. Иновации и прогрес. Младите хора често са поотворени към нови технологии и иновации, които могат да подобрят различни аспекти на обществото. Социална справедливост. Младите поколения са често почувствителни към социални въпроси като равенство, права на човека и опазване на околната среда. Как младежите могат да влияят на политическите процеси? Младежите имат няколко начина да участват активно в политическите процеси. Гласуване. Упражняването на правото на глас е основен начин за младежите да изразят своето мнение и да влияят на изборите за народни представители и евродепутати. Кандидатиране. Младите хора могат сами да се кандидатират за изборни длъжности и да представляват интересите на своето поколение в местни, национални и европейски институции. Граждански организации и движения. Участието в неправителствени организации, граждански движения и инициативи е друг ефективен начин за оказване на влияние върху политиките и решенията. Примери за активизъм и участие на младите хора. Климатични протести. Младежите в България се включват в глобални движения като Fridays for Future, настоявайки за по-амбициозни мерки срещу климатичните промени. Образователни реформи. Студентски организации и групи участват активно в дискусии и протести за подобряване на качеството на образованието и условията в университетите. Дигитални кампании. Младите хора използват социалните мрежи и други онлайн платформи, за да повишат осведомеността по важни обществени въпроси и да мобилизират подкрепа за различни каузи. Конкретни примери за промени, постигнати чрез гласуване. Гласуването е мощен инструмент, който може да доведе до значителни промени в обществото. Ето няколко примера за такива промени, постигнати чрез участие в избори. Изборите през 1990 година в България. Първите свободни и демократични избори след падането на комунизма доведоха до създаването на нова конституция и началото на прехода към демократично управление. Избори за Европейски парламент. Благодарение на участието на гражданите в тези избори, България получава достъп до значителни европейски фондове, които подпомагат развитието на инфраструктурата, образованието и икономиката. Избори за местна власт. В много български общини активното гласуване на гражданите доведе до избор на кметове и местни съвети, които успяха да реализират важни проекти за подобряване на градската среда, транспортната инфраструктура и социалните услуги. Как индивидуалните гласове могат да доведат до значителни промени? Всеки глас има значение и може да допринесе за значителни промени в обществото. Ето как индивидуалните гласове могат да имат влияние. Тесни изборни резултати. В много избори разликата между кандидатите може да бъде много малка. Всеки индивидуален глас може да бъде решаващ и да определи крайния резултат. Мобилизация на общности. Когато хората се обединяват около обща кауза и гласуват активно, те могат да предизвикат промени, които отразяват техните интереси и нужди. Дългосрочни ефекти. Гласуването създава прецеденти и оформя политическата култура. Високата избирателна активност изпраща ясно послание за ангажираността на гражданите към демократичния процес и насърчава бъдещи участия. Примери за значителни промени чрез индивидуални гласове. Референдум за членството в ЕС, 2016 година, Великобритания. Решението за Брекзит беше взето с малка разлика в гласовете, което показа как всеки глас има значение в определянето на бъдещето на страната.
Избори за президент в САЩ. 2000-та година разликата от само няколко стотици гласове във Флорида определи крайния резултат и избора на президент, подчертавайки важността на всеки индивидуален глас. Как и къде да се гласува? Процесът на гласуване е ясен и добре организиран. Ето основните стъпки, които трябва да следвате. Регистрация. Уверете се, че сте регистрирани в избирателните списъци. Това може да проверите онлайн на сайта на ГРАО или в местната община. Изборна секция. Вие ще гласувате в определена избирателна секция, която обикновено е близо до вашия адрес на регистрация. Можете да проверите местоположението на секцията си онлайн или на таблата с информация в общината. Документи. На деня на изборите трябва да носите валиден документ за самоличност, лична карта или паспорт. Как да проверим дали сме регистрирани? Важно е предварително да проверите дали сте включени в избирателните списъци. Онлайн проверка. Посетете официалния сайт на Главна дирекция, гражданска регистрация и административно обслужване, ГРАО, и въведете своите данни, за да проверите регистрацията си. В общината, можете да посетите вашата местна община и да проверите избирателния списък, където ще намерите информация дали сте регистрирани и къде точно трябва да гласувате. Телефонно обаждане. Някои общини предлагат възможност за проверка чрез телефонно обаждане на определени номера, където можете да получите информация за своята регистрация. Какво да направим в деня на изборите? В деня на изборите следвайте тези стъпки, за да упражните правото си на глас. Подготовка. Уверете се, че имате валиден документ за самоличност. Ако е необходимо, проучете местоположението на вашата избирателна секция. Посещение на изборната секция. Посетете секцията в рамките на обявеното работно време. Обикновено изборните секции са отворени от сутрин до вечер, например, от 7 часа до 20 часа. Проверка на идентичността. Представете документа си за самоличност на изборната комисия, която ще провери вашата регистрация и ще ви предостави бюлетина за гласуване. Гласуване. Влезте в кабината за гласуване, отбележете своя избор на бюлетината и я поставете в урната. Бюлетината трябва да бъде сгъната така, че изборът ви да остане таен. Подпис. Подпишете се в избирателния списък, че сте гласували. Обобщение на основните точки. Исторически контекст. Гласуването има дълга и значима история в България и е основен стълб на демократичния процес. Ролята на народните представители. Те създават и приемат закони, които влияят пряко на ежедневния живот на гражданите. Ролята на евродепутатите. Те представляват България в Европейския парламент и участват в създаването на закони и политики, които влияят на страната и Европейския съюз. Участието на младите поколения. Младите хора играят ключова роля в оформянето на бъдещето и могат да допринесат значително за политическите процеси. Пример за въздействие. Всеки глас има значение и може да доведе до значителни промени в обществото. Как да гласуваме? Ясни инструкции за процеса на гласуване и как да се подготвим за изборния ден. Защо е важно всеки да упражни правото си на глас? Гласуването е не само право, но и отговорност на всеки гражданин. Той е основен инструмент за участие в демократичните процеси и за вземане на решения, които ще оформят бъдещето на нашата страна и на Европейския съюз. Всеки глас е важен и всеки гражданин има силата да повлияе на политиката и обществото. Нека не подценяваме значимостта на нашия глас и да упражним това право с отговорност и ангажираност. Демокрацията не е даденост, тя е процес, който изисква активното участие на всички граждани. Само чрез съвместни усилия можем да изградим общество, в което гласът на всеки е чут и уважен. Нека си спомним, че нашите предшественици са се борили за правото ни да гласуваме и да имаме думата в управлението на нашата страна. Днес, нашият глас е нашето оръжие за промяна. Нека го използваме мъдро и отговорно.